Над 400 заразени за денонощие. Личните лекари ще имат право да дават направление за PCR-тест при строги критерии. Сгребна лодка през Атлантическия океан от Европа до Южна Америка по време на сезона на ураганите. След много дни лашкане напред-назад, борба с теченията, борба с ветровете, борба с вълните, успяхме малко по малко да се придвижиме до края. Каква е каузата на двамата смели българи, баща и син? Сигнал за насилие в детска градина в Русе. Баба на 3-годишно момче твърди, че го е прибрала с синини. Зачервено от братлето нагоре, мокра коса с чужда блузка, на която има кръв. Не съм уведомена за подобно нещо нито от учителите, нито от медицинското лице, нито от родителите на детето. Добър вечер, скъсните новини по света и у нас. Всички деца до 18 години ще получават надбавки от началото на следващата година, независимо от дохода на семейството, а компенсациите за работодателите по мярката 60/40 ще бъдат удължени до 31 декември. Това обяви премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание, проведено онлайн. Помощта ще обхване 1 200 000 деца, като надбавката за семейство с едно дете ще бъде 40 лева, с две деца 90 лева, с 3 135, с 4 145 лева и за всяко следващо плюс още 20 лева. Всички, независимо от доходите на родителите, така че мисля и това е изцяло и в полза на хората. Мярката ще бъде заложена в бюджета за до година. Мотивът. Кризата с коронавируса засяга всички български семейства. Така че смятаме, че в този смисъл би се трябвало на всички български семейства да има подкрепа. А и мое дълбоко убеждение е, че социалната политика трябва да има и помощ, която да е за всички. Която да бъде, да показва, че децата в България са с равни права. Не се предвижда увеличаване на максималния осигурителен доход, съобщи още Сача в предаването още от деня. Заложено е покачване на минималната работна заплата от 610 на 650 лева. Максималната пенсия очакваме да надвиши 1400 лева, така че това евентуално би се случило от 1 юли, стига да се приеме бюджета, който предлагаме, така че минималната пенсия да бъде 300 лева, максималната да бъде над 1400. По предложение на кабинета, срокът за изплащане на компенсации на работодателите за запазване на заетостта се удължава до 31 декември тази година. Компенсациите ще са в размер на 60% от осигурителния доход и 60% от дължимите от работодатели осигурителни вноски за месец август тази година. До момента мярката 60/40 работи отлично, обяви премиерът. Новият дизайн, който предлагаме днеска, е на стойност 450 милиона. До този момент сме разплатили над 171 милиона. Запазили сме над 300 000 работни места, а с днешната мярка още 200 000. Така че това са близо 500 000 работни места. По този начин безработицата у нас ще продължи да бъде около 7%, което е едно от най-низките нива в Евросъюза, подчерта премиерът. И добави, че за правителството е изключително важно българските граждани да са спокойни, че имат работа и препитание. За първи път от началото на пандемията новите случаи с COVID-19 са над 400 за денонощие. Направени са над 5400 PCR-теста. Най-много са новозаразените в София, 135, и Пловдив, 40. Значително по-висок в сравнение с последните месеци е процентът положителни тестове. Те са 8 на 100. България в оранжевата зона на Европа по брой заразени. Личните лекари ще имат право да дават направление за PCR-тест, но при строги критерии решиха здравните власти. На този етап не се налага затягане на мерките, според главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Месеци наред личните лекари настояваха да се скъси пътят на пациента до лабораторията и да могат да издават направление за PCR-тест. В деня, в който вирусът надскочи очакванията ни, това вече е факт, поне на думи. Тепърва ще бъде подписан анекс към рамковия договор и по всяка вероятност ще има лимити, за да не се злоупотребява. Няма да бъде, аз искам да пътувам
за някоя съседна страна и ми се налага да си взема направление, ще бъдат за хора, които имат определена симптоматика. А скокът в броя на заразените за специалистите е напълно очакван. Колкото и рязък да изглежда ръстът от средно 200 случая на ден до над 400, обяснението е просто. Промяната на времето и промяна в поведението на хората. Хората започнаха да седат повече вътре в затворени помещения с по-малко вентилация на въздуха, в по-близък контакт едни с други. Притеснителното на този етап – смъртността. По данни на Националния статистически институт, вече трети месец подред имаме по-високи нива от тези през миналата година. Според Европейския център за контрол на заболяванията, страната ни е една от 14-те държави в Европейския съюз с висока смъртност от COVID, поне 10 на милион. Например, Хърватия или Унгария, те и като големина, и като начин на организация са сходни, но смъртността от коронавирус там е малко по-ниска, отколкото е в България. Трябва да се търсят причините, според доктор Симидчиев. Да се направи анализ в кои болници има ниска смъртност, в кои висока и защо това е така. Това е нещо, което е свързано с това доколко ние спазваме правилата, доколко има протоколи за лечение и спазваме правилата. Най-много случаи за последните 24 часа има в столицата. Заети са повече от половината легла за неосложнени пациенти и над една трета от леглата в интензивните отделения. На този фон от БАН съобщиха, че до нова година ще е готов прототипът на българската ваксина срещу COVID-19. И след това вече сме готови за клинични изпитания. Първо на миши модели, след това се минава на доброволци от малки и големи групи. Тъй като за сега ваксина срещу вируса няма, няма и ефективно лечение, носенето на маска и спазването на дистанция остава най-добрата защита. Сгребна лодка през Атлантическия океан от Европа до Южна Америка по време на сезона на ураганите. Мисията на Стефани Макс, баща и син, е успешна. А те я посветиха на благородна кауза. Кампанията в подкрепа на донорството и трансплантацията «Да за живот». С двамата смели българи разговаря Милена Кирова. Нюансите на синьото и хоризонт. Гледката на Макс и Стефан за цели 105 дни. Най-трудно било началото. Лодката се клати все повече. Не знаеш как ще се завърти, как ще се справиш, дали ще може да излезеш изпод нея. И след това свикваш, влизаш в зоната на комфорт отново. На мен ми беше много интересно да разбера какво е това да бъде човек там из тази необятна шир, посредата на океана, където няма друг жив човек. Плавали, ветровете ги връщали, спирали, но пак продължавали. Редували се мрак и светлина, вълнение и спокойни води. Адреналинът се покачвал, пулсът се ускорявал. Имаше момент, в който ни препоръчваха да се откажеме. Нашия навигатор Ралф Тюин, който е прегребал 9 океана, горещо ни препоръчваше да потърсим спасителна лодка и да излезем на сушата, тъй като следваше поредица от много бури. Но ние бяхме решили, че в лодката, която бяхме построили, която като капсула, космическа капсула, няма как да влезне бурята при нас. Пирати, да, те съществуват и извън филмите. Макс и Стефан успели да избегнат близка среща с тях, изключили светлините и гребали на сляпо. След много дни лашкане напред-назад, борба с теченията, борба с ветровете, борба с вълните, успяхме малко по малко да се придвижиме до края. Дебнели ги и акули. 2-3, може би 4 метрови. Кръстили една Виктория, като треньорката си. Морално ни беше страх, понеже бяхме на лодката и знаехме, че няма там как да ни е падна. Аз най-много исках да видя косатка близо и видях една на 20 метра от мен. Това беше невероятно. Понякога им се струвало, че гребът по нанадолнище. Друг път нагоре. Усещането било като да носиш партньора си на гръб. Това не е само едно невероятно интересно приключение, но изгражда характер. Дава ти безброй важни уроци за живота, които ще използвам. Страхували се от изолацията. Посрещнали рождени дни на борда. При буря броили секундите между светкавицата и грамотевиците, за да изчислят колко далеч са. Плавали през светлина. Флуоресцентен планктон, наподобяващ безброй светулки. Светлината за тях е повече хора да говорят за донорството и да кажат да за живот. Новото решение, за което смятаме да се борим, е да сформираме група доброволци и да пренапишем закона по модела на най-модерните такива системи в Западна Европа,
Така че по презумпция всеки българин да бъде потенциален донор, освен ако не регистрира решението си да не бъде такъв. Здраво стъпили на земята, правят равносметка. Със сигурност си заслужаваш. Европейският парламент гласува поправките в текста на резолюцията за България, която ще бъде подложена окончателно на гласуване утре. Резолюцията беше в основата на дебата за България на евродепутатите в понеделник. Поправките от Европейската народна партия бяха внесени от евродепутатката от Малта Роберта Мецола. Тя настоява в резолюцията да има текст за президента, в който се казва, че макар че трябва да е надпартиен, президентът е против правителството и използва протестите като платформа, за да изразява своите позиции. Мецола беше предложила и текст, който се отнася за Васил Бошков, без да се споменава името му. В текста се казва, че той налива финансови средства в продължаващите протести. Отровното трио в София реагира и обяви, че ще съди евродепутатката от Малта заради това твърдение. По-късно тази поправка беше оттеглена, а самата Мецола написа в Твитър, че групата на Европейската народна партия не е искала да каже, че всички протестиращи в България са платени. Успокойте се, хора! Групата на ЕНП никога не е казвала, нито е възнамерявала да каже, че всички протестиращи в България са платени. Всъщност, много от нашите поправки засилват правото да се протестира. Но разбираме, че въпросната поправка е била неправилно тълкувана и оттеглена. Ангел Джамбаски и неговата група настояват за заличаване от резолюцията на текстове, свързани с Истанбулската конвенция, езика на омразата и дискриминацията спрямо ромите и хората с различна сексуална ориентация и липсата на езиково многообразие в избирателния закон у нас. Доколкото знам, двама човека сме внесли поправки, но в две посоки са моите. По-важните за мен са тези, които пряко застрашават българската национална сигурност и териториалното единство на държавата. Поправките, които биха дали основания на сепаратисти да имат претенции към българска територия. Според Елена Йончева, повечето от поправките няма да бъдат приети. Правят се опити от страна на ЕНП и на консерваторите да променят същността на тази резолюция, а на практика това е резолюция за бъдещето на България, резолюция за спасението на България. По повод призива на лидера на БСП Корнелия Нинова, евродепутатите от БСП да подкрепят резолюцията, но да отхвърлят текстовете, свързани с Истанбулската конвенция, Йончева обясни, че резолюцията се гласува като цяло. Според нея, Истанбулската конвенция е затворена тема за България, защото има решение на Конституционния съд. Има от 25 точки една точка за Истанбулската конвенция, но в нея се казва, че решението на Конституционния съд се приема, не се налагат никакви промени, не се оспорва решението на Конституционния съд и се иска прилагането на тази част от Истанбулската конвенция, която не противоречи на Българския Конституционен съд и се пояснява. Става дума за темата за насилието над жените, за броя на убежища, които трябва да се отворят в България, за да могат тези жени да получат необходимата помощ. Утре сутрин ще стане ясно кои от внесените поправки са одобрени и кои отхвърлени. 91-ви ден на недоволство срещу правителството и главния прокурор. И тази вечер протестиращите се събраха пред Народното събрание с исканията си за оставка на правителството, главния прокурор и промяна на начина, по който се управлява държавата. С викове оставка протестиращите шестваха по столичния булевард Дундуков до клуб на ГЕРБ, който замерваха с яйца. Също днес, традиционно в сряда, пред Съдебната палата своя протест проведоха и от Правосъдие за всеки под надслов «Правосъдие без каскет». Организаторите настояват не само за оставката на Иван Гешев и за цялостно премахване на поста главен прокурор. Протестиращите запалиха символично лампи за осветяване на правосъдната система и тръгнаха на шествие към Висшия съдебен съвет. По-късно протестът им се присъедини към този пред Народното събрание. Нов случай на COVID-19 в Белия дом. Стивън Милър, който е старши съветник на Доналд Тръмп, е с положителен тест и е под карантина. Така се увеличава броят на случаите от близкото обкръжение на американския президент. Състоянието на Тръмп се подобрява, но вторият му дебат с Джо Байден остава под въпрос. Превръща ли се в огнище на COVID-19 Белия дом? Церемония в Розовата градина се оказа решаваща за последвалия бум на случаите. На събитието, на което Доналд Тръмп обяви номинацията си за нов член на Върховния съд, присъстваха повече от 150 души, без маски и препоръчителната дистанция помежду си. След това, освен президентската двойка, още 16 съветници, говорители, сътрудници и сенатори се оказаха с коронавирус. Последният с положителен тест е старши съветник Стивън Милър.
Самият Доналд Тръмп се върна към задълженията си в Белия дом след кратък престой в болница. Въведени са серия от мерки за безопасност. Лични предпазни средства, маски, шлемове. Препоръчително е да се избягва директен контакт с президента. Прави се дезинфекция. Но президентът продължава да работи и е в добро здраве. Още в болницата Тръмп заяви, че няма търпение да поднови и предизборната си кампания. Вторият дебат с Джо Байден е планиран за 15 октомври, но демократът предпочита той да не се състои, ако опонентът му все още е болен. Не знам какво е състоянието му. Очаквам с нетърпение да дебатираме, но се надявам всички протоколи да бъдат спазени. Близо месец преди президентските избори под светлините на прожекторите попадна вице-президентският дебат между Майк Пенс и Камала Харис. Двамата ще се изправят един срещу друг тази вечер в Солт Лейк Сити. По настояване на Харис са монтирани плексигласови прегради. Разстоянието между участниците е увеличено почти двойно. Определят го като исторически, защото Харис и Пенс ще трябва да убедят избирателите в способността си да поемат и поста президент. Не само заради болестта на сегашния държавен глава, а и защото Тръмп и Байден са най-възрастните кандидати в историята на страната. 16-годишно момиче стана премиер на Финландия за един ден. Така страната за четвърта поредна година се включи в глобална кампания за насърчаване правата на жените. Титулярката Санна Марин символично сдаде поста си преди Международния ден на момичето на 11 октомври. Тази година фокусът е върху дигиталните умения и технологичните възможности за момичета. Символични предавания на властта организират Кения, Перу, Судан и Виетнам. Момичета пък стават шефове в компании като Microsoft, Facebook, Twitter, в Салвадор, Гватемала, Филипините и Нидерландия. Финландската премиерка пое поста на 34 години през декември стана най-младият държавен лидер в света. Отново у нас сигнал за насилие в детска градина в Русе. Баба на 3-годишно момче твърди, че го е прибрала с синини. От детското заведение и община Русе заявиха, че няма подаден сигнал за случая, но е започнала проверка. Понеделник малкият Никлаус е трябвало да бъде прибран по-рано от детска градина Радост заради висока температура. Баба му Марина Милкова обаче го намира разстроен в коридора. Зачервена от братлето нагоре, мокра коса с чужда блузка, на която има кръв и хрепти оплашено, стресирано. И като се вдигна главата, погледнах тук и петна имаш по братленцето, имаш ли следи от удиране. Бум-бум ми вика, има и прави така. Кой викам ти прави така бум-бум? Някой детенци, кой? Госпожата. Веднага отиват при личния лекар. Заключението му след медицинския преглед е, че детето е здраво и на следващия ден то отново е в детската градина. Ръководството и не вярва, че Никлаус е бил малтретиран от възпитателката. Не съм уведомена за подобно нещо нито от учителите, нито от медицинското лице, нито от родителите на детето. Детето към момента също е в група, чувства се спокойно, цялата група е спокойна, в добро здравословно и емоционално състояние. По предварителната проверка, която сме извършили и от видеонаблюдението, което има в детската градина, не се установени случаи на насилие на детето в самата детска градина. Нещата те първо се изясняват. Агенцията за закрила на детето също извършва проверка, а след случая много родители са се обявили в защита на учителките от детската градина. Стотици хиляди червеи нападнаха бургаския квартал Горно Езерово. Според жители на квартала, червеите идват от контейнерите за смет, които се намират на метри от домовете им. Проблемът с пълзящите червеи в бургаския квартал Горно Езерово се появил преди около месец. Собствениците на имоти се оплакват, че ежедневно се налага да почистват сами дребните вредители. И не знам откъде идват от контейнерите, откъде идват тези червеи. Много червеи идват. Кофите за смет се намират в непосредствена близост до къщите на хората. Живущите от квартала тук се притесняват, че червеите вече са достигнали дворовете им. Човека сумата и пари даде за препарати на още се движат. Трябва да обърнат внимание, да се махат от тук тия казани. Потърсихме за коментар и сметосъбиращата фирма в града. При получаване на сигнала сме взели веднага мерки и съответно дезинфекцирали контейнерите и измили. Продължаваме по същия начин и при получаване на подобни сигнали реагираме веднага. От почистващата фирма ни увериха, че контейнерите се почистват през ден. Според тях проблемът с червеите е заради изхвърлени отпадъци, които не са битови. Един от най-ярките театрални режисьори на родната сцена днес празнува юбилей. Теди Москов на 60, любимец на публиката и първи в откриване на нови сценични посоки.
Абсурдите и преобърнатите правила, посочвани ги със смешно-тъжните истории на големите родни сцени в Германия, още с фантасмагории даде надежда с голяма усмивка. Смеха победи цензурата. Юлия Огнянова, моята учителка по режисура, ми каза: ти срути табутата с това представление. За първи път се казваха някои неща. По такъв смешноват начин ще много хора да идват да се учат на този тип свободен театър, защото за мен театър е свобода. Не се робува на клишета за положителни и отрицателни персонажи, на сюжети. Мармалат идва с новия сценичен език, телевизионната улица е без аналог. Сред най-новите предизвикателства са редките панари и няма да платим, няма да платим. Но вече не ми се и подиграва над тъпотията. Тя просто ме обесилва. Агресивната тъпотия. И самочувствието на тъпак. Той знае 5 неща и с невероятно самочувствие, че повече от теб и по-разбира. А това се градеше много дълго време. Много, много дълго време се гради това в българина. Останете с спортните новини. Силия Илиев, спокойна вечер.